А в Русе преброяването е завършено почти на финалната права, почти 100%. В аванс в твой ден ще очертаем профила на средностатистическият гражданин на България през 2021 година. А след това ще погледнем и към Антон Чавдаров, но първо към Наталия Йорданова с поглед към профила на българина, как се промени той за последните 10 години. Наталия, здравей! Здравейте от Централния площад в Русе. Преди, разбира се, да поговорим за това как толкова бързо се организираха тук преброителите и как успяха жителите на областта наистина да преминат 1%, може би над 90 от всички, които е трябвало да се преброят поне по прогнозните данни. Наистина, както каза и Лора, опитахме се да разберем как се е променил животът на един средностатистически русенец, кои са полезните неща, които са навлезли в неговия бит и ежедневие и може би и някои препоръки и забележки, които има към анкетата. Нека да видим. Средностатистическият русенец има собствен дом, кола и се възползва от удобствата, които дават новите технологии. Това е мнението на Зорница. Тя предпочела да преброи себе си и семейството си по електронен път. Определено онлайн електронните услуги, които ни предоставят в момента, са едно невероятно удобство за всички хора. Не губиш време, не чакаш на опашки, не чакаш някой да мине да те преброи. Казва, че за изминалите 10 години от последното преброяване, животът ти се е променил към по-добро. Сменила съм се всичките електроуреди бавно и полека през годините, защото излизат нови, екологични. Колата сменихме да е Евро 6, за да е екологична и тя. Санирала съм си къщата, защото все пак по този начин помагаме и на природата. И определено за тези 10 години домакинството ни се промени към по-добро. Зорница живее с съпруга си и с майка си. И тримата имат смарт-устройства и компютри. Всички си имаме смартфони, всички си имаме всичко ново, което би могло да улесни ежедневието ни. Майка ми, която е на 70 години, взе да се справя и с телефон, и с кафе-робот, който първоначално категорично отказваше да ползва. Научи се да ползва всички нови съвременни уреди, които съм купила и оценява положителния им ефект. Зорница, както и много други участвали в преброяването електронно, бързо се справила с анкетата, но забелязала странни въпроси, а на други срещнала затруднения. На въпроса каква ми съпада майка ми, родна майка, каква съпада на съпруга ми, бяха малко странни отговорите, но окей, роднина му е, колкото на него да не му харесва. Странно беше с стаите, пък без кухня, пък с кухня, пък смятай всяко квадрата ти жилищо с кухнята, без кухнята. Там срещнах единствено затруднение, отказваше да приеме системата, около 3 минути ми отказваше отговор. Единственото затруднение, което срещнах при попълване на анкетата с време, беше това. И дава предложения. Анкетата при следващото преброяване да има повече опции за хората, които като нея работят на две места и да се включи въпрос за домашните любимци, като нейният царствен котарак принц. Би трябвало, според мен би трябвало да се преброят и домашните любимци. И така, сега с въпросите към моите събеседници. Първо към Стефка Караколева, която е председател на областната комисия по преброяването. Добро утро! Добро утро на вас и на всички зрители на Нова телевизия. Да ни кажете, как толкова бързо успяха да се организират преброителите и дали има повече предпочитания към онлайн преброяването, за да има такъв висок резултат на преброени хора? Всичко това е резултат от отличната организация. Бяха проведени две мащабни медийни кампании за набиране на преброители, в резултат на което бяха набрани достатъчен брой такива преброители. Освен това, тъй като хората са най-важното нещо, когато се разпределяха районите за преброителите, се имаше предвид и те къде живеят, така че те да могат да бъдат близо до своите адреси, където ги познават, където хората им имат доверие. Защото доверието е най-важно. А имаше ли много хора, които като тази дама, която видяхме в репортажа, са предпочели онлайн преброяването? Да. Това е естествено, тъй като живеем в 21 век. Хората използват технологиите, защото живота стана много забързан. Това им пести много време.
те искат бързо и качествено да се преброят. Не желаят също така предвид COVID ситуацията, не желаят да имат контакти с непознати хора и това оказа изключително важно влияние върху избора на хората да се преброят електронно. Благодаря. И сега да се обърна към директора на Териториалното статистическо бюро Диана Самрахадзе. Добро утро, първо. Добро утро на вас и на вашите зрители на Нова телевизия. Кажете ни, промени ли се според последните данни живота на българина за последните 10 години? Има ли той повече добри условия в бита си? Има ли повече автомобили, примерно, в сравнение с предходното преброяване? Имате ли такива данни? Последни актуални данни ще бъдат готови най-вероятно на пролет или май месец. Естествено, че се повишил стандарта на живот на средностатистическия българин, защото има въведени нови технологии, като роботи, IP телевизии, бърз достъп до интернет, но окончателно данните ще бъдат готови следващата година. Така че в момента не можем да влезем в конкретика. Да. Благодаря на моите събеседници. Накрая искам само да уточня това, което е добре всички да знаят в оставащите 4 дни до края на преброяването, включително и днешния. Във всяко статистическо бюро могат да отидат граждани, които не са се преброили, не знаят как да го направят или не ги е посетил преброител и съответно да бъде извършена анкета на хартия. Благодарим ти, Наталия, за тази информация от профила на